Господин Цветанов, питам, бихте ли споделили кои индикатори се следят за така важните економически цикли и какво е тяхното пряко и косвено въздействие върху отделните. Сегменти, тук може Економиката, да. да значи, те са а, десетки. Да, те са първо индикаторите, аз, които имам и, и съм работил, познавам са около 30 индикатора, няма как да ги а, дискутираме тук. Оточнявам, имам цяла пълна лекция. Тя точно така се казва Macroeconomic Economic Indicators. Той ще отиде в моя YouTube канал Къма Петров. Вътре имам бизнес. Cycles, бизнес цикли и вътре имам 6 лекции, част от тях лекциите са за лихви, за капитала, за бум, за баст и така наречените между тях, мисля, че петата от тези шест лекции е макроекономически показатели. Ако той беше изгледал тези лекции, той нямаше да задава този въпрос. За това сега го препращаме да ги изгледа или просто да потърси Macroeconomic Indicators с моето име и вероятно YouTube да изплюе тази лекция, ако не през no. моя канал, през бизнес цикли да отиде на плейлист и оттам да си го намери. Да, и като просто най-основни да гледат а, растежа или реалният също така и номиналният растеж на брутния вътрешен продукт да гледат безработицата е много важно. Това са основни, най-основните да, от да, всичките. Да, инфлация, безработица, да. те са твърде много. А, аз а, а, много а, а, пропагандирам така наречения уличен стрит и економикс. Улични економикс. Гледате сега има ли заведения, заведенията пълни ли са, има ли хора, паркирали се лесно, не се ли паркира лесно, пълни ли са курортите. Тоест, по някакъв начин да гледате как върви търговската дейност на някакъв тип а, заведения. Тук много интересен въпрос от господин Капитанов. Наем или ипотека, много ми е интересна гледната точка. Като цяло а, е много трудно, предполагам за ваше, е много трудно да се опомене. Не знаем нито колко пари изкарва човека, нито къде живее, нито а, нали, как да прецениш дали да нееме нещо или дали да тегли заем. На също, ако е да. примерно в Западна Европа, може да си стегли фиксиран кредит, тук не може да не може да Точка. точка. Значи, нека да уточним. Това е и моя следваща въпрос, който искам да прочета на Христо Ботев, преди да отговорим и на двата едновременно. Имам следния въпрос. При условие, че нямам кредит и ипотеки, имам кеш достатъчно и да изкарвам без доходи и нататък. За мен и за жена ми двамата имаме бизнеси и така нататък. Добра идея ли е да вкарваме част от следващите спестяване от не можем да ви отговорим публично на тези неща на базата с чатене и на базата с едно изречение. А, в подобни случаи, когато имате личен въпрос, трябва да се обърнете или към финансов консултант, или да си получите консултация от а, Божидар, или консултация от мене. Често пъти отнема един, два, три, а може би и повече часове. Трябва да се разбере горе-долу, точно така каква е финансовата ви ситуация. Какъв е текущия ви портфел? Трябва да се разбере и каква е възрастта ви. Тоест, дали сте на 55 или на 25 години, отговорът ще бъде фундаментално по-различен. И двамата имате доходи, да, да, се, да видим колко са стабилни. Тоест, а, искаме а, да, да, да ви призова да не задавате този топ. Този тип, особено лични въпроси, които са тип лична финансова консултация, която би изисквала още 20 или 50 допълнителни уточняващи въпроса. Ако имате лична консултация, мен, него или трети човек, просто този тип въпроси не са подходящи за този, този, този тип публична дискусия. Господин Димитров пита как ще се отрази влизането на еврото на цените на имотите. Ако следим по други държави, цените на имотите се покачвали а, значително след влизане в еврото. Точно така, цените на имотите са се покачвали, но като че ли още повече са се покачвали и потребителските цени. Тоест, примерно, кафето е било 2 лева, става 2 евро. Млякото е било 2,50 лева, става 2,50 евро. Тоест имало и голям скок от 20 до 50% на потребителските цени при обръщане от местната валута. И скокът в жилищата не е бил толкова голям. Така че жилищата всъщност се обесценяват в реално изражение, когато ги измерим в някакъв продукт. Да, реално това, което вие сега говорите, е тази концепция, за която хората трудно разбират. Цената на жилището може да се покачва, стоеността му да пада. Точно така и в случая визираме разменната стойност или покупателната стойност да пада. Точно така това е изключително а, за някои хора трудна концепция. Аз съм забелязал, че 60-70% от хората и разбират концепцията за покупателната способност на жилището. Тоест, колко хляба ти струва твоето жилище? Твоето струва, е, жилище е 150% хиляди лева и в момента хляба е лев 50, жилището ми купува а, 100 000 хляба. Да, имам се две години купува 90 000 хляба, значи жилището ти се е обесценило в реална стойност, измерено в хляб.